Живееше някога една жена, която искаше да си има дете, само че не знаеше отде да го вземе. И ето отиде тя при една стара магьосница. Ах, как искам да си имам детенце! Не можеш ли да ми кажеш отде да го взема? То е много лесна работа. Ето ти едно ечемичено зърно. То не е като зърната, които растат по полето, нито пък като уния, които хвърлят на кокошките. Посей го в саксия и ще видиш какво ще стане. Благодаря! Жената даде на магьосницата 12 шилинга. Отиде си вкъщи, посея ечемиченото зърно в една саксия. В същия миг от саксията израсна едно голямо, чудно хубаво цвете, прилично на лале, само че листата му бяха свити като на неразцъфтяла пъпка. Колко хубаво цвете! Жената целуна неговите огнено-жълти листенца, ала в това време цветето се разтвори с трясък. Да, той беше истинско лале, но в средата на неговата чашка седеше едно мъничко момиченце, много нежно и миличко. На ръст то беше не по-голямо от човешки палец и затова жената го нарече палечка. Една хубава лакирана черупка от орех стана люлка на палечка. Сини листенца от теменушка бяха нейната постеля, а един розов лист бе нейната завивка. В тая люлка тя спеше нощем, а денем играеше на масата, дето жената бе оставила чиния с вода. Чинията беше заобиколена с венец от цветя, чието стъбълца се къпеха във водата, по която плуваше един голям лист от лале. Палечка можеше да седи на него и да плува от единия до другия край на чинията. За гребла и служиха два бели конски косама. Всичко това беше така хубаво. Палечка умееше също тъй и да пее. И такъв нежен и приятен глас никой никога не беше слушал. Една нощ, когато тя лежеше в люлката си, през счупеното стъкло на прозореца пропълзя голяма жаба. Отвратителна, мокра. Ето булка за моя син. И жабата грабна ореховата черупка с момиченцето и скочи през прозореца в градината. На тинестия бряг на един голям ручей живееше жабата със своя син. У, колко грозен и гнусен беше той, също като майка си. Синът закряк, когато видя момиченцето в ореховата черупка. Не крякай толкова силно, ще я събудиш. И старата жаба доплува до най-големия лист, който беше най-далече от брега, и сложи върху него ореховата черупка с палечка. Рано сутринта малката палечка се събуди и като видя къде се намира, заплака горчиво. Зеленият лист бе обграден от всички страни с вода и тя не можеше да излезе на суша. Старата жаба седеше долу в тинята и кичеше къщата си с тръстика и жълти водни лилии, защото искаше да нареди добре стаята на младата булка. Сетне тя отплува с грозния си син при листа, където седеше палечка. Поклони се ниско във водата и каза: да ти представя моя син. Той ще бъде твой мъж и вие двамата ще си живеете чудесно в тинята. Синът само изкряк. После те взеха хубавото креватче и отплуваха с него, а палечка остана сама върху зеления лист и от очите й покапаха горчиви сълзи. Не искам да живея при гнусната жаба и да бъда жена на нейния грозен син. Малките рибки, които плуваха под водата, видяха жабата и чуха думите й. Подадоха главичките си над водата и щом видяха малката булка, им стана много жално, че такова миличко момиченце ще трябва да живее при старата жаба в тинята. Нето и не биваше да стане.
И те се събраха под водата около зеленото стъбло на листа и го прегризаха с зъбите си. В същия миг листът заплува заедно с палечка надолу по течението, толкова далече, че жабата не можеше да я настигне. Един майски бръмбър, който видя момиченцето, го обхвана с лапичките си и го отнесе на едно дърво. Ах, как се изплаши бедната паличка, когато бръмбърът я хвана и полетя с нея към дървото. Ето, хапни си малко мед. Ти си много мила, макар и никак да не приличаш на майски бръмбър. Виж моите съседи майските бръмбъри. А на вас хареса ли ви моята нова приятелка? О, тя има само две крачета. Колко жалка изглежда. Тя няма пипала. Какво тънко крещче, също като на човек. О, колко е грозна. Грозна. А паличка беше тъй мила. Той виждаше и майският бръмбър, който я беше донесъл. Но когато всички заговориха, че тя е грозна, той сам повярва това и реши да не я държи повече при себе си. Той се спусна с нея по дървото и я сложи върху една маргаритка. Цяло лято паличка прекара съвсем самичка в една голяма гора. Тя си изплете люлчица от трева и я закачи под един голям лист от репей, така че дъжд не можеше да я вали. Хранеше се с мед и пиеше роса, която събираше всяка сутрин по листата. Така изминаха лятото и есента. Но ето настъпи зима, дълга и студена зима. Тя се зави в един увехнал лист, ала той не топлеше. Бедното момиченце зъзнеше и зъбите му тракаха от студ. Пред самата гора, дето тя живееше, се простираше голяма житна нива. Житото отдавна е събрано, земята е замръзнала и по нея стърчат само сухи стръкчета. Приличат на голяма гора. О, колко е студено! Най-сетне момиченцето стигна до вратата на полската мишка. Вратата беше малка дупка, покрита със сухи стъбла и тревици. Полската мишка живееше в топлина и охолство. Къщата й беше натъпкана с житни зърна. Кухнята и килерът й бяха чудесни. Паличка застана на прага като просякиня. Полска мишке, много ти се моля, дай ми къщче и чимичено зърно. От 2 дена нищо не съм яла. Ах, бедното ми момиченце, влез вътре да се постоплиш и да си хапнеш с мен. Ти ми харесваш. Можеш да останеш цяла зима при мен. Само, че ще трябва да ми чистиш стаята и да ми разправиш приказки. Аз много обичам приказки. И паличка започна да върши всичко, което пожелаеше добрата стара мишка. И заживя великолепно. Един ден полската мишка й каза. Скоро ще имаме гости. Мой съсед има обичай да ме посещава веднъж в седмицата. Той се е наредил много по-добре от мен. Има голяма къща и носи чудесно кожухче от черно кадифе. Да можеш да се омъжиш за него. Добре ще ти бъде. Само, че той е сляп и не ще те види. Затова ти ще му разкажеш най-хубавите приказки, които знаеш. Не искам да се омъжа за съседа й. То той е кърт. И наистина, когато съседът дойде на гости, паличка видя, че той бе облечен в черно кадифяно кожухче и, както мишката беше казала, бе много богат и учен. Но той не обичаше никак нито слънцето, нито цветята, защото никога не ги беше виждал. Поканиха паличка да изпее нещо и тя изпя 2 хубавички песнички, тъй сладко, че къртът веднага се влюби в нея. Той не каза нито дума за това, защото беше твърде разсъдлив. Неотдавна
Изрових под земята дълъг проход от моята къща до твоята къща, Мишке. Можете да се разхождате свободно из него, но ви моля, не се плашете от мъртвата птичка, която лежи там. Тя е съвсем истинска. С пера и клюн и, наверно, някога някой я е заровил точно там, където минава моят проход. И тримата тръгнаха през дългия проход. Къртът осветяваше пътя им с късче гнило дърво, което бе взял в устата си. Палечка видя птичката. Това беше една мъртва лястовичка. Хубавите й крилца бяха плътно прилепнали към тялото, а крачката й бяха скрити под перата. Бедната птичка, наверно, бе умряла от студ. На Палечка й стана жално за нея. Тя обичаше много всички малки птички, които пееха и чуроликаха през цялото лято такива чудни песнички. Ала къртът бутна лястовичката с кривите си нозе и... Да, тя няма да писка вече. Ето какво значи да се родиш малка птичка. Слава Богу, че моите деца не ще имат такава участ. Тия птички умеят само да чуроликат и зиме мрът от студ. Палечка замълча, но когато къртът и мишката се обърнаха гърбом към птичката, тя се наведе над нея, разгърна перцата й, целуна я в очите й и си каза: може би същата тая птичка ми пееше тъй хубаво през лятото. Колко много радост ми достави ти, миличка, хубава птичко. После къртът изпрати дамите до вкъщи. Ала Палечка не можа да заспи през нощта. Тя стана от леглото си, изплете от седно един голям килим, занесе го в прохода и загърна с него мъртвата птичка. След това натрупа около нея тиченки от цветя, които намери в килера на мишката и които бяха меки като пух, за да й бъде топло. Прощавай, миличка птичко, прощавай. Благодаря ти за чудните песни през лятото, когато всички дървета бяха зелени, а слънцето светеше тъй топло над нас. И тя опря главицата си до гърдите на птичката, но изведнъж се изплаши. Лястовичката съвсем не беше мъртва. Сърцето й биеше. Тя бе само вцепенена от студ и сега се стопли и заживи отново. Болната лястовичка промълви: благодаря ти, мъничко момиченце. Аз се стоплих много добре. Скоро ще бъда съвсем здрава и ще мога да литна отново под лъчите на слънцето. Ах, сега навън е тъй студено. Всичко е покрито със сняг. Остани по-добре в топлата си постеля. Аз ще се грижа за тебе. И тъй лястовичката прекара цяла зима под земята, а Палечка се грижеше за нея от все сърце. Нито къртът, нито полската мишка узнаха нещо за това. Те изобщо не обичаха птичките. Когато настъпи пролетта и слънцето стопли земята, лястовичката се сбогува с Палечка. Прощавай! Прощавай, миличко момиченце! И крилатото приятелче на Палечка полетя в слънчевите лъчи. Палечка вдигна очи и в тях блеснаха сълзи. Тя бе обикнала тъй много бедната птичка. И отново заживя без другарче. Беше и много тъжно. Дори не й позволяваха да излиза на слънце. Сухите житни стръкчета пак приличаха на голяма гора, но сега тя беше висока, свежа и зелена. Досадният съсед в кадифяното кожухче беше поискал ръката на Палечка и затова мишката все повтаряше: църррр, през лятото ще трябва да си приготвиш чиз. Ти трябва да имаш всичко, щом като ще бъдеш жена на кърта. Не мога да търпя този досаден кърт. Като си помисля колко е светло и колко е хубаво тук, на свобода. Така ми се иска да видя лястовичката, но тя не се връща. Навярно тя лети, хей, там, в далечната зелена гора. И ето, настъпи денят на сватбата.
Къртът дойде за булката. Сега ще трябва да го последвам в дупката му. Да живея там, дълбоко, дълбоко под земята. И да не излизам никога на слънце, защото той не може да търпи слънцето. А на мен ми е толкова мъчно, че трябва да се разделя завинаги с него. Когато бях при полската мишка, макар и рядко, все пак можех да го виждам през вратата. И Палечка излезе да погледне слънцето за последен път. Беше настъпила есента. От земята стърчаха отново само сухите стръкчета. Момиченцето пристъпи напред и протегна ръчичките си към слънцето. После прегърна едно малко червено цветенце и каза с тъга: Прощавай, ясно слънчице, прощавай. Поздрави от мен, милата лястовичка. И изведнъж Палечка погледна нагоре и видя лястовичката, която летеше над нея. Лястовичката също я видя и зачирика още по-силно от радост. А Палечка заразказва през сълзи. Знаеш ли, мила лястовичке, ще трябва да се омъжа за гнусния кърт и да живея с него. Ей там, дълбоко, под земята. А така не искам. Та там никога не надниква слънцето. Скоро ще настъпи студена зима. Аз ще отлетя далече, далече, в топлите страни. Искаш ли да дойдеш с мен? Ще седнеш на гърба ми. Само, че ще се завържи здраво с пояса си и ние ще избягаме от грозния кърт далече, зад сините морета, в топлите земи, където слънцето свети още по-силно от тук. Винаги е лято и цъфтят чудни цветя. Пръкни с мен, мило момиченце. Ти ми спаси живота, когато лежах замръзнала в тъмната дупка. Да, ще дойда с теб. И Палечка седна на гърба на птичката, протегна крачката си върху разперените й криле и се завърза здраво с пояса си за най-голямото перо. Лястовичката се изви като стрела и се понесе над тъмни гори, над сини морета и високи планини, покрити със сняг. Най-накрая стигнаха в топлите страни. Там слънцето светеше много по-силно. Небето беше два пъти по-високо, в горите растяха лимони и портокали, но около ухаеше тъй приятно. По пътищата тичаха чудно хубави деца и ловяха големи шарени пеперуди. И колкото по-далеч летяха, толкова по-хубаво ставаше. Сред зелени кичести дървета, на брега на едно прекрасно синьо езеро, се издигаше бял мраморен палат. По високите му стълбове пълзяха лузи, а горе под покрива се чернееха много лястовичи гнезда. Ето моята къща. А ти си избери някой от прекрасните цветя, които растат долу. Аз ще те оставя там и ще си живееш чудесно. Ах, колко хубаво ще бъде! И лястовичка да се спусна и остави момиченцето върху най-широкия лист на едно цвете. Но колко се очуди Палечка. В средата на цветето седеше малко човече, беличко и прозрачно, като стъкло. На главичката му сияеше чудна златна шапчица, а за раменете му се развяваха блестящи крилца. Той едва ли беше по-голям от Палечка. Наричаше се елф. Така се наричат ония приказни човечета, които живеят в цветята. Ах, колко е хубав! Как се казваш? И искаш ли да станеш моя жена? Да, много искам. Тогава от всяко цвете изхръкна по един елф или елфида. Толкова хубави, че човек не можеше да им се нарадва. Всичките поднесоха на Палечка по един подарък. А най-хубавият беше две тънки крилца от голяма пеперуда.
Закрепиха ги на гърба на момиченцето и тогава то започна да прехвърква от цвят на цвят. Ех, че радост беше! Малката лястовичка седеше горе в гнездото си и пееше сватбена песен. Макар че и беше много мъчно. Тя бе обикнала Палечка и не искаше да се раздели с нея. Ти вече няма да се казваш Палечка. Това име е грозно, а ти си тъй хубава. От сега нататък ние ще те наричаме Майя. В това време лястовичката изчуролика. Прощавай, прощавай, малко момиченце. И отново политна от топлите страни към Дания. Там тя имаше едно малко гнездо над прозореца на оня човек, който умее да разказва приказки. И тъй, ние узнахме цялата тая приказка, когато тя му пееше.